Петър Витанов. Първоначално загуби топката, след това се е спечели отново. Сега тя е в краката на Бирсент Карагерен. Кристиан Илич. Пас наляво от страна на Харватина. Конър Руан с пространство пред себе си. Пас за Кристиан Илич отново към средата на терена. И пак Конър Руан получава хубаво центриране. Много намеси имаше VAR в предходната среща на ЦСКА 1948 срещу Берое. Две дуспи изпълниха футболиста в червено. Минчев остави топката за Бирсент Карагерен. Той към Димитър Илиев. Кристиан Илич. Добро подаване за Бирсент Карагерен. Той сам срещу Наумов. Карагерен преодоля. Лясков притиснат от Карагерен. Докосна топката Бирсент Карагерен. След това Петър Витанов овладя. Кристиан Илич. Умар Баев, сигурен, който обаче не е добър. Димитър Илиев, Кристиан Илич. Пространство надясно за Кристиан Илич. Там е и Бирсент Карагерен. Илич за сега действа сам. Сега вече комбинира с Карагерен. Карагерен, Минчев остана далеч от топката. Кристиан Илич след това шотиране. Точно изпълнение на Харватина. Имало е докладен. Мерен шпагат на дефензивния полузащитник на Локомотив Пловдив. Не позволи на Георги Русев да се откъсне Петър Витанов. Проблеми има за него след това. Нападението продължава. Кристиан Илич. Димитър Илиев с гръб към вратата овладя топката. След това комбинира с Кристиан Илич. Димитър Илиев след неуверена игра на Хайдаров. Кристиан Илич нагласи топката на левия си крак. Даниел Наумов. Кристиан Гомис надиграва въздуха Георги Русев. Топка може да се противопостави при високите топки. Хората зад него с не толкова големи шанси от черната и черно-бялата. Кристиан Илич остана на краката, тук обаче много... Дин Шалмейда. Кристиан Илич. Димитър Илиев получи от Георги Минчев сребърните медали още в днешния ден. Съответно участие в Лигата на конференциите, новия турнир на УЕФА през следващата кампания. Всичко това обаче минава през попадения във второто полувреме. Дали ще се стигне Лукас Масуеро? Умар Баев с глава за Кристиан Илич. Той е напред за Димитър Илиев. Технично подаване на Димитър Илиев към Кристиан Илич. Симеон Петров. Точен удар видяхме през първото полувреме от Локомотив Пловдив. Един такъв и от... Илич, Руан, Минчев и пак Конър Руан Текагарен. Преследването от Ангел Лясков, пас към средата на терена. Кристиан Илич технично се справи с Емануил Личев, с което се освободи доста пространство Харватина. Спряне обаче от... Илич комбинира с... Илич, добра работа в средата на терена. Умар Баев със същото може да се похвали и той. И пак Кристиан Илич. Конър Руан е в ляво, той получава. В плейофите. 0-0 с Арда, 3-3 с Берое.